Ето го и следващия ключ, с който да привлечеш паричния поток и изобилието в живота си. Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. Ръка, която дава, ни обеднява, гласи една мъдра сентенция и действително, ако даваш, не само, че няма да обеднееш, но и ще намериш ключа, който ще отключи изобилието в твоя живот. Но какво да даваш? Това не са задължително пари, блага или предмети. Ти можеш да даваш абсолютно всичко, което притежаваш. Знания, умения, експертни съвети, опит, услуги. Можеш да помагаш с действия, можеш да вдъхновяваш, да насърчаваш някого. Всичко, с което помагаш на друг човек, всъщност е даване. Но тук има едно много важно условие, от което зависи ти да използваш този ключ, а именно да даваш с цялата си любов, от цялото си сърце и душа, без задължително да чакаш отплата, без да чакаш същото нещо в същия размер и в същата форма да ти бъде върнато от същия човек, на когото го даваш. Вселената ще намери начин да ти върне даденото в най-подходящата за теб форма, в най-подходящото време, по начин, който всъщност ще ти бъде най-подходящ в момента и според твоите желания и мечти. И Вселената всъщност ще ти върне даденото в десетократен, дори стократен размер и цялото изобилие ще се излее в твоя живот.